И така, твой ден продължава. Показен разстрел срещу бивша барета разбуни духовете в държавата. За мотивите и версиите около покушението срещу Алексей Петров продължаваме да си говорим този път с Димитър Гърдев, експерт по сигурност, и Тихомир Безлов, старши анализатор в Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа. Господин Здравейте. Гърдев е тук при мен в студиото. Господин Безлов е на пряката ни линия. Здравейте, господин Здравейте. Безлов. Чудесна ни е връзката. Надявам се така да остане и до финала на нашия разговор. Първо, дайте да се задълбочим в версиите, господин Гърдев. Какво виждате към момента като най-потенциалната версия с най-много така аргументи? Ако изобщо може да говорим за аргументите, като и разследващите не дават достатъчно информация. И пак казвам, не обвинение към тях, така и трябва в някакъв смисъл. Не могат да оповестяват всичко публично. Ние да. Обаче сме любопитни. Да, между другото, основните версии трябва да дойдат от разследващия екип. Защото в крайна краща, както ви споменахте, те разполагат с много голям обем от информация. Освен това и с това, което и в предишните ви разговори ставаше дума, предишните покушения. И оттам могат да се изведат сериозни изводи, защото все пак разследването тогава се водило, стигнало до определени резултати. Но според мен версиите могат да бъдат не само една, те да бъдат миксирани, а именно да се търси на причини в предишни негови конфликти, основно с силовите групировки, с силовите и с тази част, нали, на подземния свят, също така с бизнес интереси, които и сфери, в които той е навлязал. Политиката къде я оставяте? И това ще я да кажа, това я миксирам, защото в крайна краищата бяха абсолютно явни, и то не само от сега, неговите силни политически амбиции. И този постоянен стремеж за заемане на ръководни постове в тайните служби. Като се започне още от НСБОП, се казваше тогава службата, в последствие неговата роля в ДАНС беше много ясно, между другото, изяснена от предишния председател Цветин Йовчев, че всъщност той е заварил един съветник, който обаче има ръководна роля, извиква е началници, поставя задачи, ръководи агентура. И тогава Йовчев казва, че е бил сякаш с много по-големи правомощия, да, с оглед позицията, която е заемал. Да, да, така че този момент не е еднократен акт. Това е с годините търсено негово присъствие, от него семи инициирано. И в края на краищата наистина това може също да бъде, и според мен е и част от пъзела. Аз искам да кажа, че всъщност в всичките тези версии може да изкараме и да проличава нещо, което представлява проблем и за нашата държава, и за нашето общество. Проблем е следния. Как хора с тъмно минало... Завършете, за да присъединим към разговора, господин Безлов. Завърша, как хора с тъмно минало получават светло настояще. Ще продължим тезата ви. Господин Безлов, присъединявам ви към разговора и искам да ми кажете дали ви се струва че има хляб наистина в тази теза. Желанието на Пеевски да... прощавайте, не знам защо казах името на господин Пеевски. Желанието на Алексей Петров... Желанието на Алексей Петров да се върне на някаква позиция в службите с вероятен мотив да бъде разстрелян. Ние толкова версии изборихме, само дето, нали, кариерата му в висшите учебни заведения не споменахме като мотив за убийство. Това в рамките на шегата. Аз си мисля, че за съжаление пак като че няма много да научиме след този тежък инцидент. Между другото, аз такова отразяване не съм виждал в медиите за тези, да кажем, 20-ти години. Въпреки че много различни други поръчкови убийства видяхме, но такова, нали, действително не съм виждал. Буквално 3 дни на телевизията с това се занимават. И всички медии се занимават. Сега аз си мисля, че, нали, така, версиите мога ги разделиме на две основни. Едните са свързани с някакво минало, някакви конфликти от миналото. Другата версия, която на мене ми се струва по-вероятна, е неговото така появяване през последните няколко месеца. Тоест, нали, многократно бе коментирано, две основни неща направиха впечатление. Първо,
ролята му по времето на отстраняването на господин главния прокурор Иван Гешев и второ тази му посредническа функция за формирането на правителството. За сглобката говорите. Моля? За сглобката заговорихте. И по-точно не. Но сега тук аз не бих отишъл в крайности, защото чух такива неща от типа като архитект на сглобката. По-скоро, според мен, той беше един важен канал на комуникация преди всичко между, според мен, нали, от това, което знаем, между Кирил Петков и господин Борисов. Така че това е моето така, обяснение, по-скоро засилването му на позиции. На разговорите, така ли го наричате? Медиатор да, между двете страни? Да, бих казал. Канал, да. Не, така, посредник, как кажем, изглаждаш конфликтите, изглежда има такива способности, съдейки по стари добре истории. И след всичко това, което изредихте, къде виждате вие така повече аргументи за внимание от страна на разследващите? Разбира се, нито вие, нито аз, нито господин Гърдев сме част от разследващите, но... Ние за да знаем какво трябва да гледат, трябва да знаем все пак някакви минимални данни. Ние практически в момента дори не знаем на оръжието, с което е извършено, технически неща не знаем, извършено убийството. Ние чуваме карабина, ловна, пък автоматично оръжие, пък тоест някакви такива технически неща, които нямат значение според мен за разследването, но нали, за да е успешно, но въпреки това и дори оскъдни детайли няма. Което според мен е проблем, нали, и се страхувам, че ще продължи да бъде такава тишина, а последиците накрая ще бъде пак нищо. Но нали, моето обяснение последните месеци в деня, което господин Алексей Петров успя да постигне, някои хора коментираха, че той се превърнал един от центровете на влияние в правителството, дали е така, или в коалицията, да кажем. Mm-hmm. Дали е така или не, така е дискусионно, но така или иначе, моето представа е, че някакви вече наместени отношения, значи засилването на неговата роля е усетено като заплаха, като риск за някакви бизнеси, някакви проекти, да ги наречем така. И това, вероятно, е довело. Така, опита там... Може ли, да има, 20... може ли да допуснете и допускате ли вие политическия нюанс в цялото това покушение, в целия този пъзел, който се опитваме да наредим? В рамките на влиянието, което би могъл да получи през политици, нали да, би е реалистично. Сега... Но не си го представям като политическо убийство. Нали? Той, да, това ви питах по-скоро. Дали поставяте в страница? Добре. Благодаря ви много, господин Безлов. Благодаря ви. Очаквам и вас в студиото в момента, в който се приберете в София, за да продължим. Надявам се и при следващата ни среща да имаме повече данни. Вярвам в това. Продължаваме разговора си тук с господин Гърдев. Как ви звучи така прочита на господин Безлов? Не е политическо убийство, да, но... Общо взето, точно за това и си говорихме. Моите тези са по същия начин. Конструирани... Това не е политическо убийство, защото не става дума за счупване на сглобката. В смисъл, това е... когато говорим за политическо убийство, това е спиране на определен политик. Или политическа партия. Според мен ролята за това, че той е бил архитект на правителството, наистина е силно преувеличена, но контактите му с управляващата, с мандатоносителите в момента са огласени от самия него. Също така неговия стремеж към овладяването на тайните служби или по-скоро абсолютно по същия начин явно огласеното от него в последното му интервю желание и съгласие да се върне като някаква роля и фигура. Естествено, че от него е калибър, той ще иска значителни правомощия. Аз в този контекст искам да ви предложа една хипотетична ситуация. Естествено, че в сивата зона на престъпността има разпределени зони за влияние. Те много добре се знаят.
полицията не ги знае, но те помежду си знаят, защото това е линиите, които не трябва да прекрачват. Там конкуренцията е жестока. И за ресурси, и за парични потоци, и за пазари. И в един момент, да кажем, един клан от Якуза овладее тайните служби. И има пряк контакт с управляващата партия. И разбирате какво се случва с останалите. Така че, за това споменах, докато в България има възможности хора с тъмно минало да получават светлина и оттам нататък и политическо развитие, това ще се повтаря отново и отново. И затова е Якудза ограничена в Япония, хората са татуирани дори. Виждал съм с очите си табели, където пише, че не се допускат хора с татуировки в, примерно, спа центрове, в басейни. Там не ги допускат дори до учители в училището. И затова, според мен, реформата, за която се говори в службите, не е толкова в службите. Реформата е необходима на цялата ни държава. Защото това е вчера изключително... Вчера водихме такъв разговор с доцент Лозанов и Първан Симеонов. И знаете ли, покрай реформата в службите се запитахме, а има ли ги хората, които да реформират системата? Тоест, онези новите, които да дойдат... Новите, без да визирам някого конкретно. Просто има ли хора, които да направят тази реформа или ще дойдат други, нови, но реформа няма да има? Наблюдавам този процес от години и искам да ви кажа, че службите са най-реформираната структура в държавата. Извинявайте, че се усмихнах, но да. Не, така е. Те преминават през такива реформи и вие сте прави, резултатите са такива, защото има ли трябва да знаем нещо за службите. Службите представляват инструментариум. Те не могат да проведат политическа линия и не могат да вземат политически решения. И затова всеки, който се качи на това реформирано колело, важното е кой върти педалите. Има ли наистина една удивителна, която се поставя пред службите в момента, с един път скандала шпионския в Великобритания с нашите сънародници, които са работили в полза даване на информация на Русия. Знаем за този скандал. Малко по-късно на живо Яна Николова ще включим от Великобритания. Втори път заради това убийство, този разстрел, по-късно убийство. Нещо, което не сме виждали, не знам от колко години. Удивително и въпрос едновременно. Да. Работят ли по правилния начин с оперативна информация? Службите ни имат ли такава? Ако имат, ползват ли я? Аз ще го погледна от външополитически ъгъл. И това, което наистина ще даде отговор на вашия въпрос, е резултатите. Ако и този път няма резултати, ако няма разкриване, ако няма активни, защото това, което всъщност ще последва от разкриването, са активни действия за предотвратяване, пресичане на бъдещи подобни такива, нали, деяния. Това ще бъде ясен сигнал, че България, нейните служби, могат да се справят с тази обстановка, която в момента се намираме. Така че резултатите са изключително важни за нашите външнополитически партньори. Знаете, че България е в скрининг и за Шенген. Всяко едно посолство трябва да ви кажа, че изготвя информационни доклади за състоянието, обстановката, страната. Аз, когато съм бил дипломат в чужбина, също съм ги правил. И представете си докладите в момента към Нидерландия и Австрия. Те се ползват не за пресата, те се ползват за решение на правителството. Тоест, първо тук, шпионски скандал, да, второ убийство. Да, след което тъмна фигура влязла отново, нали, в активна политическа дейност, убийство. И то не е само едно, поредица. Какъв би бил отзвукът за България? И затова, ако има резултати, отзвукът би бил един. Защото и при тях се случват нещата. На убийствата. И в Нидерландия има такива. Виждали сме активна шпионска дейност в Австрия има от страна на Русия. Така че по това дали ефективно работят службите се оценява по тяхната наистина резултатна работа. Според мен службите трябва да имат наистина едно засилване, основно във външнополитически и контраразузнавателен, нали, такъв аспект. Те трябва да преминат на качество ново ниво, защото имаме нови предизвикателства, включително в сферата на киберсигурността. Помните това, което всъщност казаха и предишните събеседници тук, че Алексей Петров активно се е занимавал с киберсигурност. Той създаде така академия и беше ударен фактически от хакерна атака точно в това направление. Така че, за това не знаем много. Ето, да, колегата ми Димитър Абрашев това каза, да се разбере какви данни са изтекли, лични данни ли са това или не. А относно скандала в Великобритания, всъщност това е дейност, която се извършвала на територията на Великобритания, така че дейността по разкриването и предотвратяването се на Великобритания. Но
в... Тук се води разследване от март месец на прокуратурата. Ще, да, и това ще кажа. Ако има някаква българска връзка, пак ще се съди по резултатността на разследването в България. Ще се отразят ли всичките тези теми в новините, така да нарека, на влизането ни в Шенген? Прави се косвена, някои анализатори вече правят и директна връзка. Да, виждаме, че имаше изказване на говорителя на Европейската комисия, което означава, че вече това се обсъжда в Европейския съюз, Европейската комисия. Но искам да обърна внимание, че не са те органите, които ще дадат... Да, това е много важно уточнение. Да, на съвета се взимат решения и ние фактически трябва да се обърнем към държавите, които имат претенции. Нидерландия, Австрия. И Австрия. И да се води директна политика с парламентите на тези държави и с това, което в край на краищата наистина може да постигнем като консенсус. Само с едно изречение. Двете държави искат реформиране на шенгенското пространство. Нека България по същия начин да прегледа тяхните предложения, да видим къде може да си бъдем съвместно полезни. И оттам този процес да се отпуши, но, както споменах, ако стане този печат, че политическото, че поръчковите убийства в България не се разкриват, няма разкриваемост, това остава в докладите. Естествено, нали се слага на масата на решението. Сега да кажем само, че това е третият атентат към Алексей Петров. При предишен такъв имаше заловен извършител, който е освободен украински гражданин. И за него разказахме през последните 2-3 дни, откакто се случи разстрела на Алексей Петров. Днес, между другото, важна информация, уважаеми зрители, и за вас, очакваме новини от Министерския съвет, защото премиерът Николай Денков свиква МВР и службите, именно за зачестилите такива и покушения, и сигнали за насилие. Изобщо всичко това, което се случва в държавата ни, включително и шпионския скандал. Всички служби ще бъдат днес в Министерския съвет 15 часа, така че подробности в ефира на Нова Нюс и на живо и в новините. Благодаря ви, господин Гърдев, че бяхте тук. Реклама, уважаеми зрители.